Здравейте хора! Така, днеска... Чакай, това мога тук. Днеска ще започнем нов канал, в който ще играем Гарио, Старио, Food Draft може да играем и Hero Zero. FIFA може също да има. Така, нов канал започваме, само на телефона ще снимам, затова знам, че се получават много и клипове и затова давайте ми идеи, между другото, на какви да снимам. Първо те Hero Zero задължително, след това Слитарио и Агарио и така ще правим поредици. Така, това исках да ви кажа, може да харесате, да се абонирате и ще правя също така поредици, как да си направите и такива интрота, аутрота, всякакви такива работи. С какво снимам, с какво ще обработвам клиповете, тия. И ако ви харесва този клип, харесайте го, абонирайте се за мен и очаквайте още много други клипове. Аз бях Gaming Channel.